Проект "Училище за всички" представя интервю по темата "Моите корени и културното многообразие около мен". Здравейте, аз съм Наталия, ученичка в 147 училище Йордан Радичков и днес ще питам моята майка няколко въпроса за вярата, духовности и ценности в ромското семейство. Първи въпрос. Каква роля има вярата във вашето семейство? Ходиме на църква. Втори въпрос. Какви религиозни празници празнувате? Коледа, Нова година. Великден, Гергьовден. Има ли традиции, свързани с църква, молитви и благословия? Да, има. Кои са те? Великден, Гергьовден. Добре. Какво учите децата за доброто, уважението и помощта към другите? Най-доброто възпитание. Има ли човек в семейството, който пази най-много традициите? Да, дядо и баба и. Как вярата помага на хората в трудните моменти? Молитва и доброта. Седми въпрос. Има ли специални песни, обичаи и ритуали, свързани с празниците? Не, няма. Какво означава да бъдеш добър човек според вашето семейство? Какво означава да бъдеш добър човек според вашето семейство? Ценности. Какви ценности искате да предадете на децата? Доброта и любов. Добре. 10 въпрос. Какво според вас не бива да се забрави от ромските традиции и духовности? Църквата, молитвата, Исус Христос. Добре. Благодаря.